Така, забележете, този район не е случайен, защото той там ще се бори не срещу кого да е, а срещу господин Сергей Станишев и Бойко Борисов. Той ще ни каже много повече от това какво очаква да се случи в този избирателен район, но така като видяхме кой се закрепи, беше какво? БСП? И кой още остана втория удар? Олигарси. И олигарсите. Еми, горе-долу, това е, значи втория удар е важния. Мисля, че той ще успее от първия този случай в изборния си район. Благодаря. Дами господа, давам му думата. Благодаря много. Благодаря ви, Йоана. Много харесвам и уважавам вашия талант и вас като актриса. Приятели, аз съм сигурен, че с моя бояк екип от 25-ти район наистина ще се справим отлично. Както видяхте, с една ръка се справих, пък ако бях с две, просто нещата щяха да приключат много по-бързо. Всъщност след днешния ден много от нас си казват имало ли е смисъл това, което правихме през тези 24 години. Всъщност, може би знаете, аз бях един от тези студенти, които бяхме тук по улиците на София и сваляхме комунизма. А стана така, че преди няколко седмици, моята дъщеря, която е на 20 години, излезе отново, за да се опита да постигне това, което ние очевидно не успяхме да постигнем или не по този начин, по който искахме да се случи това за България. Но аз мисля, че и след днешния ден има смисъл и се радвам, че тук има много хора с много светлина в очите, много хора, които знаят, че доброто трябва да победи и то ще победи, защото аз имам една любима мисъл на основоположника на модерния консерватизъм Едмънд Бърк, който казва: единственото нещо, което трябва да прави доброто, за да победи злото, е да не прави нищо. Затова ние, добрите хора, трябва да бъдем тук. Трябва да направим всичко необходимо, за да се справим отлично на изборите на 12 май. Убеден съм, че можем. Убеден съм, че България може много повече и оттърсвайки се от тази клика, от този партиен картел и от монополите, може наистина да се рестартира възможността на България да върви напред. Аз съм изключително щастлив, че съм част от екипа на госпожа Кунева, защото тя направи възможно членството на България в Европейския съюз и тя положи усилията, за да стигнем до успешното подписване на договора. И ако днес или преди седмици и месеци някой режеше ленти, нека да кажа на този някой, че той ги режеше благодарение на това, че госпожа Кунева успя да договори тези средства от Европейския съюз и че те могат да бъдат инвестирани в полза на България. Ще завърша с това, че гледаме един фарс. Господин Борисов казва: ние от ГЕРБ се борим срещу комунистите. Срещу какви комунисти се борите вие, които всички сте били членове на Българската комунистическа партия? И господин Борисов, и госпожа Цачева, моята съгражданка, и господин Цветанов. Просто комунистическата партия се раздели на две. Едната част е Българската социалистическа партия, която се опитва с малко по-рафиниран подход да се социал-демократизира. А другата част, очевидно, е най-ретроградната част от комунистическата партия, която очевидно доминира ГЕРБ в този момент. Така че аз смятам, че истинският десен проект, новия десен проект на България е движение България на гражданите. Ще разчитам на вас и ще разчитаме на вас. Убеден съм, че можем и че ще се справим. И вярвам, че Господ ще бъде с нас, защото ние сме добрите. Благодаря ви. Останете при нас, защото сега ще се качи при нас най-важната тази вечер, а надявам се и от 12 май най-важната за държавата, именно жената, която не се страхува да се изправи срещу мъжете в българската политика, която събра около себе си този прекрасен екип, вдъхнови тези доброволци и която днес е наш домакин и иска това, което искаме всички ние, а именно нормалност. Тя се връща от националната си обиколка поход на нормалността.
И сега ще ви разкаже какво е видяла в тези над 200 населени места, които е посетила. Дами и господа, госпожа Меглена Кунева. Здравейте! Здравейте! Много съм щастлива, че сме се събрали. Знам, че полагате огромни усилия. Сега, обикаляйки наоколо, стискайки много ръце, от всички страни чувам къде имаме шатра, колко листовки са раздадени, с колко хора сме говорили. Нали знаете, поне 33-ма. Всеки с поне 33-ма. На ден, казва Жени. Ами ето, това е ентусиазма на младостта. Точно така сме се събрали. Хора, които имат опит и могат да кажат: устоях, както Найден. Хора, с които ми е спокойно да бъда заедно. И хора, които и да имат ентусиазма на младостта, защото и това е важно. Впрочем, ентусиазъм идва самата дума от гръцки и означава благословен от Бога. Слушах преди малко Найден, преди това и Прошко. Ами, мисля, че малко места има, където публично, на голямо събрание на хора, се цитира Едмънд Бърк. Много ти благодаря, Найдене. За мен това е нормалност, да знаете. На малко места можеш да видиш един толкова талантлив човек, човек, който има в момента най-важната задача да отглежда едни близнаци, Йоана, и който е дошъл ето така, защото ни харесва, защото е с нас. Благодарим на Йоана, браво на Йоана, нали така? Роберта, всички. Това са хора, които са тук, защото искат. Тук е моята приятелка Еми Барух, която каза, написа едно изречение, което превзе съзнанието ми. Когато вдишваш страх, издишваш подчинение, това не може да бъде страната ни. Това не е нормално. Казахме, че тръгваме на поход. Да, на тези знамена пише България на гражданите. И това е заради гражданите на България. Но на нашето знаме също така пише нормалност. Ние знаем кое е добро и кое е зло, кое е напред и кое е назад. Знаем с какво не сме съгласни. И знаем какво искаме да видим. Защо след като го знаем в нашия живот, да не го знаем и да не го направим в политиката? Аз смятам, че ще стане. Уверена съм, че ще стане. България на гражданите е платформа, гражданска платформа, на която сме се събрали не абревиатури, не съкръщения, а хора. Хора като Найден, хора като Прошко. Кой още да каже? Мога да започна от тука. Като Димитър Тучков, като Славе Томинеков, като Сергей Петков, като Калин Томов, като Жени, като всички, които сме заедно. Йоана, само с едно не съм съгласна. Аз не съм най-важната. Вие сте най-важните, наистина. Аз нямам нищо против. Не само нищо против. Аз искам да бъда заедно с вас и да бъда напред с задачите, които вие сте ми поставили. Но идеята е децата, които са тук и които така удобно са се настанили през сцената, да имат добро място, където да живеят. Това не е за сам човек, нали знаете? И ние сме толкова силни, колкото можем да сме заедно. Смятам, че уроците са научени, уроците, за които Найден каза. Не може това, което сме свикнали и което искаме да наричаме дясно, да търпи 4 години това, в което живяхме. Това за мен е тест. И тези, които сме тук, смятам, че можем да го преминем. На 12-ти особено силно. Нали знаете, че ми казват, че съм отличничка? Така че моля ви, нека да го направим. 20 секунди смелост на 12-ти. И това е. Оттам нататък нещата малко по малко ще започнат да се оправят. Защото сте смели, защото можете и защото знаете какво искате. Подозирам, че това не е много партийна реч. Обаче ви го казвам така, както го мисля.
Благодаря ви и поздрави вкъщи. Благодарим на Меглена Кунева и понеже с нея си имаме и такива разговори, че няма нищо случайно в съдборните знаци. Преди, когато тя се кандидатира за президент, взехме за много хубав знак, че това тя, че беше номер едно в листата. Мисля, че тя просто е номер едно като жена политик в България, с едно много ново лице, с което ще смени изцяло, според мен, политическия облик на България. Сега в този ред на мисли искам да кажа, че числото 33 също не е случайно. Сега си дадох сметка. Преди малко ви говорих, че това ще се случи след Възкресение. Ами като минем след растнатата ни държава, която е в момента малко като на кръст, yes. Като мине Възнесението, идва Възкресението и това се случва на 33, Христовата възраст. Мисля, че така няма как да го сбъркаме. От нас зависи дали това възкресение на всички нас в тази държава ще се случи. Трябва да се замислим малко повече върху това. Желая ти, Меглена, да възкръснете с тази прекрасна пролет, която избухва в момента в цялата страна. И сега оставям доброто настроение в ръцете на Роберта и нейните прекрасни хора.